Махаме тенджерата с кипяща вода от котлона и оставяме така за 30 секунди. Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как се обработва силиконов протектор за уста, за зъби или така наречената гума. Както виждате, имаме един необработен. През това време ви обяснявам какво се случва с целият процес. Оставяме я за 30 секунди да не е на кипящ котлон. Слагаме я за още 30 секунди да омекне, след което я изваждаме с цетка или лъжица. Слагаме в устата. Мисля, че минаха 30 секунди, така че е време да сложим. Слагаме в тенджерата. Обяснявам. След като я извадим от тенджерата, слагаме в устата на горната челюст, стискаме, изсмукваме водата и въздуха, които има, и наместваме по нашите зъби, за да ни е след това самия протектор удобен. Така, виждам, че вече поумекна. Преди да сложим в устата, го слагаме за една секунда на студена вода, колкото да ни изгори. След като приключи целият процес, слагаме протектора на студена вода да се втвърди и вече да има формата на нашите зъби. Да пробваме. Така. За секунда слагаме тук. Искаме. Измукваме. Изплакваме и устата, и протектора. Слагаме на студена вода. И както виждате, да се твърди още малко. Както виждате, вече имаме един добре обработен по нашите зъби протектор. След като го сложите, трябва да ви е удобен. И сте готови за битка. Пожелавам успех на всички предстоящи състезания, скъпи състезатели, родители, трениращи деца и така нататък. Успех!